Добър ден, дами и господа! В момента се намираме на най-големия стадион Nou Camp в Гърция. Искам да представя всички футболисти, които се събраха днеска в този прекрасен слънчев ден. Може ли да ги снимаме футболисти? Да, заповядайте. Моля камерата на вратата с номер 1, така наречения Алешката. До него с номер 2, това е Шопето. С номер 3, това е новото попълнение на отбора, дами и господа. Това е трансфера на лепене на плочките. И с номер 4, това е левия бек. Левия бек, който слага лайсните, дами и господа. И с номер 5, това е стария ветеран от Костандо. Стария ветеран? Той е стария ветеран от Костандово, който моля камерата да го снима, защото ще бъде трансфер за Испания. И с номер 7, дами и господа, тази вечер ще имате голямата възможност да наблюдавате. Това е най-силният бразилски футболист, който е пристигнал не с самолет, а с парашут. А това е, дами и господа, това е треньора на отбора на Костандо. Капитан на отбора тази вечер ще бъде... Той съдия на матча, моля камерата да го снима. Но тъй като няма свирка, чака от Гърция платинена свирка да пристигне за плочките, той ще бъде на резервната скамейка. Тази вечер ще имате възможност да наблюдавате най-силните отбори на Балканския полуостров. Това са гостите от Костандово, дами и господа. Стадионът събира над 12 милиона зрители. Но в момента чакаме първия съдийски сигнал. Дами и господа, първият съдийски сигнал ще дойде от Атина. И чакаме включване в момента, защото трансфера на парите става много бавно. Затова искам камерата да изключи и да видим записа какво е станало с него.